Уважаеми зрители, здравейте! Радвам се, че днес си тук с Студио Изкуство, с мен Динко Ненов. И ние днес ще говорим за феерията стъкло. Аз много се радвам, че на гости е доцент Константин Вълчев, който ще сподели с нас колко трудно се прави стъклото и какъв божествен материал е той. Колкото трудно, толкова и лесно се прави стъклото. Така, да, наистина на пръв поглед, както казва чехите, на венек, изглежда, че е много трудно. Но всъщност, когато опознаеш материала, мисля, че това е със всеки материал, просто нещата тръгват и казва се, че ако работиш нещо без желание и то не ти доставя удоволствие и не е игра, като работиш с него, то по-добре не се занимавай с него. И мисля, че не трябва да плашиме, че стъклото е труден материал, защото всъщност аз се забавлявам, като работя с стъклото, а когато човек се забавлява, тогава това не значи, че му е трудно, нали така? Да. Стъклото е много стар материал. Той е открит преди 5000 години общо взето. Така че трябва да мислиме и да знаеме, че трябва да бъде доста познат материал след толкова хилядолетия, но всъщност той все още крие в себе си много тайни и недостатъчно се използват качествата, бих казал, оригиналните и уникалните качества на стъклото. Дори днес в съвременния свят. И затова е хубаво, че говорим за стъклото, защото то е доста популярно по света. Започва да става популярно вече и в България. Да, което е добре. Което е хубаво, разбира се. И то дава много така развитие на въображението на човека, на неговия вечно търсещ дух и той е може би единствения материал, който има така уникални качества, защото има много добри материали, които се използват в изкуството, като дърво, камък, желязо, нали, метал, но единствено стъклото дава възможността да видиш в сърцевината на материала, да видиш през него. Да. Светлината преминава през него, отразява се. Просто ти можеш да затвориш обем въздух, въздушно пространство, което да го моделираш. Ти можеш да моделираш чрез светлината, защото в основата на изкуството е светлината. Със светлината да моделираш въздуха в затворено светлено пространство. Просто той има едни уникални възможности, които естествено помагат за развитието на интелекта и духа на човека, разбира се. Така е. И все пак тези думи, които ви казахте, те не са случайни. Защото ние ще видим след малко и един филм, който е сниман в вашето ателие Железния брод. Така че един процес, който е завършен от начало до край. Така ще проследим, макар и за кратко. Но по-важното е, че има любов. Защото без любов нещата не могат да стават. Да, разбира се. Винаги съм го казвал и пак ще го кажа, че по-добре, ако нещо не го правиш с удоволствие, с желание и с любов, по-добре не го прави. Това е така, разбира се. Естествено, всеки човек трябва по някакъв начин да изхарва на същия си, така че, но това са две различни неща, разбира се. Тук, като говорим за стъклото и като видим този филм, така се подсещам да кажа, че наистина в стъклото, колкото и да се смята, че макар че почти всеки творец има някаква част в своята работа, която е напълно индивидуална, напълно нали, бих казал, негова. Но при стъклото, поради достата технология в производството,
художниците първо трябва добре да познават материала и второ работят заедно с хора, наречени, така да ги кажем, майстори-стъклари. И малко или много художника, който работи в областта на стъклото, е свързан с стъкларската индустрия и стъкларските предприятия. И така, тази работа трябва да има някакъв синхрон и общо винаги художниците си избират майстори, с които работят, с които имат някакъв общ език. Да. И тук се проявява тази колективност в работата, нали? Тази обща работа. Така, това бих го казал, че още от векове стъкларската професия е била много ценена. Да не се връщаме в античния свят, но ето, примерно в Венеция тя е доста популярна. В Мурано. Нали, стъкларите са имали статут, на който са имали адвокати, доктори и така нататък. Те са били така доста професия, която е била много на почет. В Чехия също има така стъкларски семейства. Просто така, дето се казва, гилдия от хора, които нали, от баща на син се предават тази професия, приемственост. И ученик, учител също. Това също е една приемственост. Да, и по този начин се поддържа и традицията, има и тая приемственост и по този начин нещата върват. И това е хубаво да се каже, защото в България това нещо ние просто като че ли генетично малко сме отрязали, бих казал, червото на традицията и на приемствеността. При нас общо взето всичко започва от начало. Всеки път. Добре, нека да видим сега филма, който вие предоставяте и за което ние много благодарим. Художникът Константин Вълчев е възпитаник на чешката школа и прави скулптури от стъкло. Ателието му е в Железни Брод и той пътува всеки ден. Там, в огромни пещи, в специални форми се топи стъклото, като този специфичен процес се следи от компютър. За да правиш пластики от стъкло се изисква голямо умение. Понякога трябва да им дадеш цвят, така да ги конструираш и изваеш, че светлината да ги дообработва. Неговият професор Станислав Либенски му беше казал: не мисли за стъклото, мисли в стъкло. И Косио наистина мисли в стъкло. Той успява по някакъв свой начин да пречисти стъклото.
Така да го обработи, че светлината около него престава да изглежда неподвижна. Преди 7 века, през 1291 година, дождът на Венеция изгонял майсторите на стъкло на остров Мурано, защото използвали огън в своите пещи. А тогава градът бил дървен. После майсторите правили бляскави полюлеи, филигранни чаши и вази за кралските фамилии на Европа. И сега в тази работилница техниката прилича на заклинание. Използва се желязна тръба, в която майсторът духа през нея и я върти. Температурата трябва да е висока постоянно, защото само тогава предмета може да се декорира. Добре, спряхме го филма за малко, за да може да коментираме това, което видяхме. Тук видяхме ателието в Железни Брод, в което ателие се работи по така наречената технология Пата де Вер. На чешки се използва термина тавено скло, така аз опитвам да го преведа по някакъв начин на български. Това така най-близкия и най-правилният превод според мен е затопено стъкло. Защото процесът прави се кълъп, процесът много прилича на технологията на формообразуване на метал, на бронз или въобще на метал, като обаче така има някои разлики, но те са по-скоро технологични, отколкото принципни. Значи прави се специален кълъп, в който предварително приготвено стъкло, което трябва да бъде направено в една пещ, в една пота, да не бъдем чак толкова професионални, т.е. еднородно стъкло, се затапя повторно. Т.е. то е предварително направено, то се е втвърдило, нали, и наново се поставя в пещта и се затапя в тази определена форма или кълъп, който е направен. И това са пещите, които видяхте там, в които стъклото се разтапя и се темперира. Темперирането означава охлаждане по определена графика, за да се премахне това вътрешно напрежение, защото знаем, че стъклото няма кристална структура. То е такъв материал, който може спокойно да преминава от течно в твърдо, от твърдо течно, нали, и състояние, и трябва обаче да се темперира. Темперирането означава точно това, постепенното охлаждане, за да не остане вътрешно напрежение в стъклото. След което стъклото вече готовата форма или фигура, която е направена, или пластика, или скулптура, както искаме да я наречеме, се вади и предстои студена обработка. Това е там, както видяхте, един от майсторите, който я обработва с абразивни материали. Цялата студена обработка преминава при непрекъснато в тече вода. Да. Целта е за по-доброто отнемане на материала и от екологична гледна точка. И общо взето това е
принципа на работа в тая технология Пата де Вере. След това видяхме класическото, така наречено, издувано стъкло. Тук в случая видяхме стъкларя как прави едно прес-папие. Това е просто най-класическата форма на обработка на стъклото. Тя е позната от античния свят. И до ден днешен се работи по този начин. Въпреки че вече в съвременния свят имаме автоматично издуване и автоматично обработване на стъклото, ръчното производство е все още ценено и е най-качествено, защото естествено се прави от човек. Така. Добре. Откъде черпите идеите? Идеите. При мен нещата стоят малко по-иначе. Значи, не че естествено в един творчески процес идеите са важен момент, но аз винаги изхождам от материала. Той така ме обсеби от стъклото, че моята цел в моята работа е да покажа колкото се може повече качеството на материала, неговите възможности. Значи, всичките тези неща, за които стана преди малко въпрос, тези свойства на стъклото, през него да преминава светлината, да се отразява, да пречупва, стъклото е в състояние да промени основни принципи в съзнанието на човека. Всъщност, поставено по специален начин, по по-подходящ начин, стъклото може да свали покрива на сградата на земята, може обратното да качи земята. Всичко това е визуално, разбира се, но тези неща може да ги направи само стъклото. Просто мене ме интересуват тези неща и аз работя в тая сфера, а съответно пък вече търсенето на формата, формообразуването, пластиката, това е така, ако бих нарекал творчески процес, но всичкото това е съобразено с материала, с който работя. Значи, при мен нещата са поставени на основата на стъклото. От стъклото започва всичко. Да. Кога се породи тази любов към стъклото? Любов към стъклото, да. Естествено, може би аз с никакъв друг материал не бих работил вече, след като съм работил с стъкло, но откровено казано, моето запознаване с стъклото стана съвсем случайно. Да. Преди много години, след като учих една година в академията, тъй като дълго време съм живял в Германия и имах желанието и намерението да отида да следвам в Германия. Метал. Но така се развиха нещата, че тогава